това е един от интересните френски гласове. Тя, разбира се, смесва по-точно при нея шансона не е основата, той няма как да бъде без него, но тя заедно с Паскал Перисо, с когото са направили този албум, прави едни чисти неща, едни чисти и ясни линии, така че ще има интересни звуци от тук нататък. Да, това е фолк, разбира се, изпятен на френски обаче, и няма как да няма френска изящност във всичко това, Фреда и част от нейния албум Ланд. Еми то ти е хляб, баница същото. А? Еми то това е баница, бе, баница, хляб. Баница, хляб, ама... Кистяно и по-твърдо е. Хляба се труши. Бяха солдат нас.